Така. Здравейте и добре дошли в днешния подкаст, където заедно търсим отговори за най-важните въпроси, свързани с училището и образованието в България. Аз съм Кристияна, а днес ще говорим за една тема, която вълнува ученици, родители и учители – матурите. Всяка година зрелостните изпити по математика, български език и останалите предмети са повод за притеснение, но също така и за размисъл. Какво реално знаят учениците, какво проверяват матурите и доколко оценките от тях отразяват истинските знания и умения на младите хора. Днес ще се опитаме да разберем какво е необходимо, за да преминеш успешно през матурите, какво липсва в подготовката и как учителите гледат на тези изпити от своята гледна точка. Ще поговорим и за това дали училището подготви учениците за реалния живот или просто за конкретен формат на изпит. Моя гост днес е Гергана Петрова, учител по математика в столично училище с дългогодишен опит в подготовката на ученици от 5 до 12 клас. Здравейте, госпожо Петрова. Здравейте, приятно ми е да бъда Тя полезна. ще, тя ще сподели как преминава подготовката за матурите, какви трудности срещат учениците, както и кои умения според нея са най-ценни, когато става въпрос за изпити, но и за живота извън класната стая. Останете с нас до края, за да чуете ценни съвети и практични насоки, които ще ви помогнат да се подготвите по-спокойно за матурите и да развиете увереност в знанията си. Благодаря, че сте с нас днес, госпожо Петрова. За мен е изключително удоволствие. Нека започнем с един въпрос, който вълнува много ученици и родители също така. А, Вие подготвяте ученици за матура по математика всяка година. Според вас, какво е най-голямото предизвикателство за тях в този процес? Ами самото решение да се яви ученикът на матура по математика е голямо предизвикателство. А още по-голямо предизвикателство е подготовката по математика. Защо? Защото математиката е творческа дейност, която изисква специфични мисловни умения, познаване на различни методи и най-вече развит всестранен опит. Прилагането на математическите умения изисква въображение, съобразителност, логическо мислене, последователност и критичност. Много интересно, благодаря ви, че споделихте. Продължавайки по темата, ми се иска да ви попитам как според вас матурите отразяват реалното ниво на знания и умения на учениците. Смятате ли, че е нужно да се промени нещо в начина, по който се провеждат тези матури? Поред мен на този етап матурите изобщо не отразяват реалното ниво на знания и умения на учениците. Промяна задължително трябва да има, особено в част едно на матурата по математика. Според мен би трябвало да се намали броят на задачите с избираем отговор, за сметка на задачи с кратък свободен отговор. Да не се играе на тото. Това е много ценна гледна точка, разбира се. Сега бих искала да се обърнем към една по-практична ситуация. Какво бихте посъветвали един ученик, който се страхува от матурата и се чувства неподготвен за нея? Ами би го посъветвал да се подготви. Изобщо да не разчита на своя късмет, а на труд. Повечето математически концепции са сложни, а за да се освоят напълно, трябва многократно да се упражняват. И трябва да знае ученикът, че математикът не се запаметява. Всичко в математиката има причина, има и следствие. Това звучи логично, точно така. Много хубав съвет. Благодаря ви. А според вас, освен оценките, какво остава полезно за учениците след този процес и по-точно, кои умения, придобити в подготовката за матура, остават полезни за учениците и след като завършат училище? Ами, умението да мисли логически, да разсъждава правилно, умението да твори, развитието на аналитични и технически умения за прилагане на математически знания в процеса на решаване на разнообразни логически и практически задачи. То остава. Така е. Това е важна тема. Благодаря за споделянето наистина. И за финал, така бих искала да ви попитам как се справят учениците с темпото на учебния материал и подготовката за матурите. Има ли разминаване между учебното съдържание и реалните нужди на децата?
Учебният материал е много. Много учебен материал, налага се темпо, много бързо темпо. Няма достатъчно време за упражнения в училище. И именно за това е необходима допълнителна самоподготовка на учениците за матурите. Това е моето мнение. Благодаря сърдечно на госпожа Петрова за времето и ценните съвети, които сподели с нас днес. Благодаря, госпожо Петрова. И аз ви благодаря. Беше истинско удоволствие да чуем гледната точка на един учител, който с толкова отдаденост подготвя учениците за живота след училище. Благодаря, че бяхте и с нас. Благодаря.